Държавният глава Румен Радев сезира Конституционния съд за част от приетите от Народното събрание промени в Конституция. Сред мотивите на президента са разпоредбите за двойното гражданство, както и реда за назначаване на служебно правителство. До какво ще доведат всички тези промени? Ще коментираме сега с политолозите професор Румяна Коларова и Георги Проданов. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Здравейте. Как гледате на тези мотиви, които президентът внесе, с които сезира Конституционния съд по отношение на тези конституционни промени? Професор. Нещо отдавна очаквано и, да го кажем така, напълно логично с оглед на ситуацията и на така, взаимоотношенията между институциите и взаимодействията между институциите през последните няколко години. Не сте изненадана? Не, в никакъв случай. Всички знаехме, че това ще бъде. Сега големия въпрос е по-скоро как ще, дали Конституционният съд ще вземе решение по отношение на текстовете, които променят организацията на съдебната власт. Значи, там е големия въпрос, докато тук, нали, това беше напълно очаквано. Разбира се, че е важно какво ще реши Конституционният съд, защото вижте, тук трябва да започнем с нещо, което е много важно да припомним на нашите зрители, а може би да информираме някой от тях. Конституцията такава каквато е. Беше приета с една много силна негативна реакция от страна на дясно мислещите политици и съответно техните избиратели. Знаете, че има една група, голяма група депутати, които след това реално печелят изборите 91-а година, които не подписват Конституцията. Всъщност, тогавашното СДС се разделя, се разпада на повече от три части, защото и БЗНС се отделя от там, именно по повод на Конституцията. И още от този момент, от 12 юли 91-а година, има едно много ясно противоречие, или мога да кажа противопоставяне в оценката на българската Конституция. Като цяло, българската Конституция е оценена от тези хора, както от избиратели, така и десни политици, а като един документ, който гарантира на БСП, на бившата БСП, на бившата БКП, на бившата БКП, защита, институционална защита срещу прилагане на универсални правила. Това е важно да го знаем. С други думи, още от тогава има едно негативно отношение към част от разпоредбите на българската конституция. Това е първо. Второ, всички знаем опитите да се промени начина, по който се регулира съдебната власт, защото това е, може да кажа, основният елемент от старата система, комунистическа система, който не е разграден, който всъщност конституцията защитава, на който вижте, и магистратите, въобще всички юристи имат особени привилегии в българската конституция. Дори ще ви дам като пример най-битовата част от тях. А когато един човек бъде избран като депутат, не може да практикува професията си с изключение. Значи си има отпуск, да се казва, задължително се взима отпуск, с изключение на юристите, които продължават да практикуват професията си. Но мога да ви дам още много примери. И значи има едно решение на Конституционния съд, знаете, всички сме го коментирали, което в някаква степен бетонира тази трудно променяема конституция. И от тази гледна точка, все пак постепенно в обществото и сред политическия елит се наложи съгласието, че трябва да бъде максимално променен тези текстове. И затова за мен това са два отделни въпроса. Как Конституционният съд ще се произнесе по текстовете, които променят, да го кажем така, организацията на съдебната власт? И вторият въпрос, разбира се, как ще се произнесе по текстовете, които се отнасят до президентската институция. Вторият въпрос обаче е много важен, защото вижте, отстъплението на демокрацията, както ние наричаме ерозията на демократичните институции, извършани по волята на управляващите, по волята на овластените, ние наричаме това нещо отстъпление от демокрацията или отказване от демокрацията. Отстъплението от демокрацията има три основни форми, едната от които най-ясно се проявява в Централна и Източна Европа. Това е засилването, неестественото засилване на изпълнителната власт и нейното, да го кажем така, доминиращо позициониране в институционалната система. И тук всъщност
института на българският служебен кабинет. Играе ключова роля, защото ние познаваме президенти, които по никакъв начин не са злоупотребявали с правомощията им, свързани с служебния кабинет, както познаваме и господин Радев, президента Радев. И сега Радев, тук идва въпроса, и към, обратното. Идва въпроса към господин Проданов. Имаше ли такова превишаване на правомощията, служебните кабинети, които сменяхме през няколко месеца, през изминалите години, или са повод за тези промени в Конституцията? И както каза академик Денков, президентът превишава правата си, той е заинтересована страна в случая, някак си не е редно да изразява своите несъгласия. Вие как определяте действията на президента? Аз искам малко да върна нещата назад. Трета година от как президента излезе с дигнат Руим Рук, чакаме неговия проект за Конституция. Тогава, това лято на 20-та година, той излезе с, освен с всичките заявления, с това, че имам чисто нов, направен от изключително качествени хора, качествен проект. До момента не сме видели нито един ред и не знаем всъщност какви са неговите възгледи за управлението. Това първо. Тоест имам предвид, че не е много коректно в момента да се подхожда единствено аконтрарио срещу предложенията и срещу решенията вече на Народното събрание за промени в Конституцията. На второ място, видимо е, че президента преследва политически цели. Като видите структурата на изложението му към Конституционния съд, това е абсолютно показателно. Вътре се говори повече за политика, отколкото за право. Правната част, записана е вероятно от прекрасни юристи. Не бих я коментирал, но вътре се вижда много ясно отношението, омразата, която се отнася към моментното управление и парламент. Тоест имаме не толкова юридически подтик за подобряването на действително Конституцията, чисто политически. Плюс това е явно, че неговият политически проект щеше да бъде базиран до голяма степен и на тази опозиция в момента. Президентът обаче каза, че българите са тези, които ще платят цената на тези конституционни промени. Защо? Значи, цената на конституционните промени можем да преценим, когато заработят тези конституционни промени. Аз си мисля, че има доста време до тогава, докато се окаже, че трябва да платим висока цена. Това, което каза и колегата Коларова, тази конституция е на 30 години. Тя трябва да бъде променена, за да отразя обективните реалности на нашето общество. Без съмнение, промените около съдебната власт са консенсуса на това управление и в структурата на изложението на президента те са и най-назад. Явно това нещо трябва да се случи. Дали е нюансирано точно правомощията, по какъв начин ще се случат с ръководителите на съдилищата, това е чисто юридическа проблематика. По-важното в случая е, че говорим действително за баланс на властите и за отношение на управлението в кризисни моменти, което превишаваше без съмнение по време на служебници правителства президента. Президента се опитва обаче да се формира, извинявайте, че ви прекъсвам, като четвърта власт е виден, пета власт, пети властови център на практика, формирайки, ако видите и така кохортата, свитата около него, на практика той ходи със служебното си правителство. Това е повече от изискването или под условието, че ние трябва да имаме служебно правителство, което да организира провеждането на следващите избори и да управлява страната в този кратък момент, в който нямаме и парламент. Тоест, професор Коларова, обаче, това разделение на властите, защото като че ли тези промени изглеждат повече като атака към сега действащия президент Румен Радев и може би утре, ако е някой друг, няма да ни харесват тези промени. Визирам това, че кой ще назначава служебния министър-председател за ограничаването на правомощията на президента, не е ли някакъв вид отмъщение, дори и с казуса с двойното гражданство, за това да има възможността хора с двойно гражданство да бъдат министри и премиери. Не вижте сега. Разбира се, че в случая президента иска да конституира един модел, при който да има двойна изпълнителна власт. Като иска президентството да бъде точно толкова силен или почти толкова силен център на изпълнителната власт, колкото е кабинета избран от парламента. Което е неестествено. Значи, вижте, такава конструкция няма в нито една демокрация по света. Нека да кажа защо. Защото винаги зад президента, дори тогава, когато той има всичките правомощия, както е в щатите, или има много по-силни правомощия, както е във Франция, винаги зад него седи партия.
Разбирате ли? Докато в случая този президент иска от името на не знам си кого, всъщност от свое лично име, да създаде една доста развита структура, която да има голям властови ресурс. И сега тук академик Денков малко объркал понятията, защото не става дума за права, а за правомощия на президента. И от тази гледна точка правомощията на президента в България са, според мен, катастрофално сбъркани, защото такава, значи, такъв служебен, аз съм го писала това десетки пъти, такъв служебен кабинет в Европа няма. И всъщност, докато ние си мислим, че може да запазим тази институция такава, каквато тя съществува, ние винаги ще държим една врата отворена към автократизация на изпълнителната власт, инициирана от властолюбив президент. Слава Богу, това е първият властолюбив президент, който имаме, нали? Но това не означава, че ще бъде последния. Защото всички предишни президенти са играли с партия. И от тази гледна точка, вижте, това е просто, бих казала, на ръба на опит за, нали така, за целенасочена промяна на модела на управление. Той започна с партия, но някак се разделиха. Не, няма партия. Значи това, което той се опита да направи, той се опита, и това беше сполучливо, и това според мен е легитимно зад него, макар че аз никога не съм го одобрявала, зад него да застанат всички партии на протеста. Той ги обедини с една обща кауза, махането на ГЕРБ, която не успя. Но като цяло той ги обедини и всъщност ефекта от това беше неговото преизбиране, а не конституирането на работещо мнозинство, защото нямаше как да има работещо мнозинство между БСП с тези антиевропейски позиции, които в момента не е ясно защо заема госпожа Нинова, и нали, останалата част от правителството, която си беше еднозначно проевропейска, включително Има такъв народ беше проевропейски. Разбирате ли, там конфликта беше много дълбок. И от тази гледна точка той обедини онова, което не биваше да бъде обединявано. Разбира се, че това означава, че след неговата победа, реално погледното, това се разпадна, защото няма политическа основа да съществува подобно обединение. Така че, вижте, аз разбира се, че съм напълно неясно, че Конституционният съд може да обяви за противоконституционни тези промени. И наистина това е въпрос на едно решение, което те имат правомощието да вземат. Сега важно е и как ще бъде попълнен състава на Конституционния съд. Но все пак, принципно, от принципна гледна точка ви казвам, че тази конструкция с така регламентиран избор и функциониране на служебен кабинет е антидемократична. Ако поглеждам обаче в конкретика тези мотиви на президента и се насочим към двойното гражданство, което той сега атакува, защо това двойно гражданство се оказа такъв проблем? Защото ако трябва да върнем времето назад, през 2019 година на една среща с българската общност в Нью-Йорк, президента беше този, който казваше, че трябва да има такава възможност за двойното гражданство. Защото е най-елементарен популизъм и защото е много лесно разбираем. Всеки може да си представи какво означава двойно гражданство. Нещо не единично. Тази тема с двойното гражданство е един от дефектите на нашата демокрация. 90-та година, мисля, че професор Чирков имаше този проблем. След това Георги Пирински, Андрей Луканов с двойно гражданство, Сергей Станишев с двойно гражданство, Кирил Петков. Все неща, които се използват не за доброто, да кажем, на тази държава, какъвто би трябвало да бъде смисъл на Конституцията. Ако не беше това ограничение, може би президент ще да бъде Пирински 96-та, може би след това премиер, нямаше да бъде Сакскобургготски, ние можехме да сме в коренно различна ситуация. Този текст в закона 90-та година е писан за конкретен случай, писан е за Сакскобургготски. Нещата са се променили. Тези хора, които имат поради някакви причини двойно гражданство, вече не са невъзвръщенци, някакви считани за предатели или считани за хора, пострадали от властта. Имаме качествена промяна на обществото. И това, че в момента се злоупотребява с това, защото, видите ли, ще дойдат някакви лоши хора отвън, които ще управляват България в полза на други държави, е най-елементарен, най-прост популизъм, който извън абсолютно всякаква юридическа логика. Чисто политическа и то грозна политическа употреба. Това означава да се откажем от
характера на, на това, че сме българи. Не можем една част от нас да са по-качествени, друга да ги подозираме в това, че нямат достоинството и не биха управлявали. Капацитета, най-вероятно. Вижте, тук нека да кажем, че има няколко различни, не го кажем, института на гражданство. Първо, има българин по рождение, което е различно. А след това вече има тъй наречното двойно гражданство. Например, се твърди, че Симеон Сакскобургготски никога не е имал двойно гражданство. А просто, нали, там има едно изискване за уседналост, което това е тълкуване на Конституционния съд, при това нека да уточним, което му пречи да се кандидатира за президент. Докато българин по рождение, това е целенасочено не за Симеон Сакскобургготски, а за Андрей Луканов и Георги Пирински, защото те не са, нали, там аргумента е, че те не са българи по рождение, което не е много ясно доколко е така. Но така или иначе има такъв аргумент. Сега, що се отнася до двойното гражданство, казуса реално възниква най-вече в момента, в който България става член на Европейския съюз, защото много често двойното гражданство е свързано, и това са между другото хора, които са българи по рождение, които получават двойно гражданство, и то двойно гражданство през период, когато в България, да кажем, режима е бил неприемлив за тях. Но, разбира се, има и период, има и хора, които са по-скоро по икономически причини. И сега тук президента, позицията на президента, вижте, е много деликатна. Нали? Той казва, аз съм за двойно гражданство, ако става дума за българи по рождение, не придобито вторично българско гражданство, и става дума за второ гражданство в държава членка на Европейския съюз. Което сега аз самата не съм сигурна доколко не е дискриминация. В смисъл, доколко това отговаря, защото не съм юрист, но самата аз не съм сигурна доколко това отговаря на някакви универсални критерии за гарантиране на права. Тук вече става дума за права. Тук става дума за права, правото да бъдеш избиран. И дали, и сега истината е, че нали, никой не може да ограничава правото на един български гражданин да бъде избиран, както не може да ограничава и правото на един гражданин на Европейския съюз да бъде избиран. Вие знаете, че гражданите на Европейския съюз могат да се не само да гласуват, но и да се кандидатират на местните избори в България, защото това е уредено от директива. И от тази гледна точка, нали, тази еволюция, да го кажем, в разбирането за правото да бъдеш избиран в България, може би е свързана с това желание да се променят, нали, да се променят именно този регламент в Конституцията. Но също така, сега тук има този деликатен момент, който може да се отнася и до въпроса за правомощията на президента. Всички знаем, че казусът с гражданството на Кирил Петков беше много горещ въпрос, който директно, нали, беше свързан с нарушение на Конституцията. Така, именно. Затова, нали, решаването на този казус чрез конституционна промяна веднага, да го кажем, поражда една негативна нагласа във всички граждани, във всички, да го кажем така, в хората, които реагират на решенията на политиците. И аз си мисля, че тук, както в много други случаи, президентът много удобно се позиционира в тъй наречената популярна позиция, онази, която не само ще бъде разбрана, но и емоционално одобрена от гражданите. Така че тук той си е чист популист, нали, в автентичния му вид, но с тези оговорки, че все пак наистина неговата позиция беше по-различна. Говорейки се за критерии и изисквания, има така нови изисквания за това, кой може да бъде служебен министър-председател. Как гледате на тези изисквания, господин Проданов? Защото вече президентът ще трябва да избира между определен кръг от хора. Няма сам да определя кой да бъде министър-председател. Необходима ли не е такава промяна, за да казваме кой може да бъде служебен министър-председател, след като не казваме кой може да бъде и конкретно министър-председател? Той си е номинация на партията, мандатоносител. С оглед на това, че едно служебно правителство би трябвало да подготви и проведе избори, мисля, че това е по-рационалният и по-добрият вариант. На практика, сегашната ситуация да се оставя изцяло правото на президента той да избира,
дава възможност за това, което се случи до момента. На практика да се формира нов политически субект и за продължаване промяната става дума, и за сегашните му опити, които да обслужват интереса на президента и това, което каза колегата, по същество да се формира нов властови център извън партиите, който да се отнася с пренебрежение демонстративно към цялата политическа система. Още повече, че през целия период, в който управляваха служебните правителства на президента Радев, в студията вървяха експерти, някои с кавички, някои без, които обясняваха колко е положително да имаме президентска или полупрезидентска република. Така че за мен това, че ще се избира в ограничен кръг хора, които преди това имат санкцията на Народното събрание, включително и одобрение от президента, е нещо, което до голяма степен улеснява и прави чисто по-прозрачен процеса по това, кой ще ни управлява в такъв момент. Аз не виждам нищо належащо това да бъде политическа фигура извън наличните в момента, освен ако няма огромна тълпа на улиците и не се опитваме да я канализираме, но за това са изборите. Така че да не се стигне до някакви нарушения. Не мисля, че между това да избираш от директора на БНБ, шефа на парламента, председателя на парламента и такива неща, че е ограничаващо, така да го кажем. Било ограничаващо, би паднало качеството на крайния продукт, т.е. служебен премиер с служебен кабинет, който може да... Опитват ли се тези промени наистина да ограничат президента? Не, вижте, сега тук нека да кажем, това е много важно. Първо, вярно е това, което каза Георги, че всъщност става дума за избор сред хора, които са получили одобрението и доверието на парламента. С други думи, президента не се отклонява тотално от предпочитанията на демократично избраните народни представители. Но има и нещо друго. Вижте, напълно неестествено и ненормално е президента да назначава за министър-председател човек, който е негов подчинен, ама съвсем негов подчинен, който в миналото и в бъдещето си директно зависи от волята на президента. И такова нещо всъщност нито един президент преди Радев не е правил. И Радев не направи с първия си служебен кабинет, където назначи професор Герджиков, и вие много добре знаете каква достойна, нали да го кажем така, политика водеше професор Герджиков, лоялна към Радев, но едновременно с това с собствен авторитет. Значи, тук последните 4 кабинета на Радев бяха кабинети, ръководени от негови подчинени. От тази гледна точка е ясно, че президентът тотално доминира като глава на изпълнителната власт. Нещо повече, тези хора как ще действат, ако знаят, че в бъдеще те зависят пак от волята на президента. Значи ще му бъдат раболепни. Докато, когато става дума за такива хора на позиции като гуверньор на Централната банка, това е човек с дълъг мандат, който има пред себе си абсолютно гарантирана позиция. Каквато, между другото, беше позицията на Стефан Софиянски, когато беше избран за служебен министър. Ами, харесвам кмет на София. Той за 3 месеца става служебен премиер и след това продължава да си бъде кмет на София. Значи той като служебен кабинет, премиер, по-скоро мисли за авторитета си като кмет на София, за собствения си авторитет, а не там да се гъне и да изпълнява някакви искания на своя титуляр. Де юре. Така че, вижте, тук от тази гледна точка аз съм абсолютно за подобни промени и техния смисъл е именно такъв. Отделно, доколко тези хора са политически фигури, но много важно е, че тези хора имат авторитет, престиж, и ако щете... За да бъдат избрани на тези, да. Качества политически, за да бъдат избрани на позициите, на които са били избрани. И нещо повече, тяхното политическо бъдеще зависи от, да го кажем така, от достоинството, което ще проявят, но то в никакъв случай не зависи от това да се подчиняват на волята на президента. Така че тези промени, аз съм категорично за тях. Това е практиката в Австрия, в Гърция, където имаме служебни кабинети. И мисля, че
българските депутати много внимателно са обмисляли тези текстове. Всъщност това искам да кажа, че още преди да бъдат гласувани тези текстове, беше ясно, че Конституционният съд ще бъде сезиран по тях. Както между другото и по текстовете, свързани с съдебната система. Всички знаехме, че Конституционният съд ще бъде сезиран по тях. И от тази гледна точка, аз се надявам, не съм юрист, но аз се надявам много внимателно да са обмислени и в края на краищата формулирани текстовете такива, каквито са. Защото, вижте, не съм юрист, но като политолог съм напълно убедена, че тази промяна в Конституцията е не само необходима, тя е за добро. Зависи, разбира се, как ще бъде, нали, приета, в смисъл да как точно и как ще бъде приложена след това в закони, но това е в много добра посока. Финално от вас, господин Проданов, какво очаквате от решението на Конституционния съд? Питаме ви като политолог, не като юрист. Много бързо избраха докладчици, още същия ден вчера, при това трима. Изненадващо бързо, да. Явно много бързо ще се вземе решение в сегашната ситуация. Това, което трябва да забравяме в настоящия момент, че ние сме парламентарна република, не сме президентска. И че това е добрата новина, засилването на силата на парламента, колкото и да не ни се харесва. Ние имаме уникалната възможност да се сменяме парламента два пъти годишно. Или още по-често. Но президента много трудно бихме го сменили извън така изтичането на негов мандат. Така че дори да не харесваме тези, които в момента сме избрали, ние много бързо можем да ги сменим с вероятно хора, които пак също няма да харесваме. Важното е, че парламентарният изборният механизъм работи, осигуряване мирно предаване на властта, включително с по-малко емоции, най-много емоции, колкото в една предизборна кампания. Тези неща са по-важни за мен, отколкото президента и неговите политически амбиции. Благодарим ви много за този разговор.